Здравейте, приятели! Ето го и обещания подкаст, в който ще споделя с вас моя анализ на молитвата Отче наш. След като разгледахме връзката с седемте чакри, сега ще разгледаме седемте херметични принципа, които вярвам, че са криптирани в молитвата. Макар на някой от вас това да се струва като нещо изключително, лично моето виждане е, че е повече от очаквано една от най-силните универсални молитви да е изградена върху основните принципи, по които се ръководи нашата Вселена. И така, без излишно бавене, преминаваме към съществената част. Съвсем лаконично ще ви припомня седемте херметични принципа, разкрити ни от Хермес Трисмегист. 1. Принцип на менталността. 2. Принцип на съответствието. 3. Принцип на вибрацията. 4. Принцип на противоположностите. 5. Принцип на ритъма. 6. Принцип на причината и следствието. 7. Принцип на рода. Ето и техните съответствия в Отче наш. 1. Принцип на менталността. Цялото е ум, светът е ментален. Отче наш, който си на небесата. Този стих съответства на идеята, че всичко проистича от висшия ум, от Бога като абсолютно съзнание. В херметизма се казва, че Вселената е ментална, а в християнската традиция Бог е логос, разум. Молитвата започва с признаването на тази върховна менталност, от която проистича всичко. 2. Принцип на съответствието. Каквото горе, това и долу. Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Тук аналогията е очевидна. Законът на съответствието гласи, че микрокосмосът и макрокосмосът са огледални отражения един на друг, неразривно свързани. Това е и херметичният ключ към разбирането на връзката между физическия и духовния свят. Вселената работи на много нива на съществуване, но всички те са подчинени на едни и същи закони. 3. Принцип на вибрацията. Нищо не е в покой, всичко се движи, всичко вибрира. Да се свети Твоето име. Божието име във физическия свят е звук, а звукът е вибрация. Осветяването на името символизира активирането на висока честота, което резонира във Вселената и влияе върху реалността. Името на Бога е символ на енергия и сила, която вибрира в духовния свят и чрез която човек се хармонизира с цялото. 4. Принцип на противоположностите. Всичко има своя противоположност. Еднаквото и различното са едно и също. Да дойде Твоето царство. Това изречение отразява взаимодействието между две противоположни състояния. Сегашният човешки свят, изпълнен с несъвършенство, грях, борба, и бъдещото божествено царство, съвършен ред, хармония, цялостност. В него е заложено очакването за преход от една реалност в друга, от земното към божественото, от хаоса към реда, от човешкото към трансцендентното. С други думи, ако кажем, че двете условни царства са привидни противоположности, в своята същност всичко е едно цяло, какъвто е и смисъла на принципа. Светът винаги съществува в двойки противоположности, но те не са абсолютно отделни, а просто различни аспекти на едно и също цяло. 5. Принцип на ритъма. Всичко тече, издига се и пада, приливи и отливи. Не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Изкушението и избавлението се редуват. Това е самата природа на ритъма. В духовния път има моменти на изпитания и моменти на благодат, както вълните на океана. Християнската идея за изпитанията, духовната нощ на душата и последвалото спасение ясно отразява този принцип. 6. Принцип на причината и следствието. Всяка причина има свое следствие. Всяко следствие има своя причина. Прости ни дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците си. Това е законът на кармата, представен в молитвата. Човек жъне това, което сее. Причината, нашето прощаване, поражда следствието, да ни бъде простено. В езотеричния християнски контекст това е и принципът на милостта, но също така и законът на баланса, който управлява действията ни. 7. Принцип на рода. Родът е във всичко. Всяко нещо притежава свой мъжки и женски принцип. Родът се проявява на всички нива. На същия ни хляб дай ни днес. На пръв поглед това може да изглежда като обикновена молба за физическа храна. Но тук съвсем не става въпрос за ядене. В по-дълбок символичен план насъщният ни хляб е свързан с идеята за сътворяването и подхранването. В херметичната философия принципът на рода се проявява като взаимодействие между активния, мъжки, и пасивния, женски принцип. В контекста на този фрагмент от Отче наш,
Бог е този, който дава, а човекът е този, който приема. Освен това, духът и материята също могат да бъдат разгледани като проявление на този принцип, както проявленията на женския род се стремят към тези на мъжкия и обратното. Така и душата, духът, търси своето проявление в физическия свят чрез физическото тяло, а материята, тялото, хлябът, е нейният инструмент за реализация. Материята от своя страна също е привлечена от духа, който единствен има силата да я оживи. Когато се вгледаме по-дълбоко в свещените текстове, откриваме, че те не са просто думи, а носители на универсални истини, кодирани в символи и принципи. Отче наш не е просто молитва. Тя е картографиране на самите закони, по които се движи Вселената. Тази молитва резонира с херметизма, защото божественото знание винаги е било едно и също, но изразено в различни форми през различните епохи и традиции. Независимо дали ще го наречем херметизъм, гносис, кабала или християнска мистика, същността остава непроменена. Човекът е призван да разбере тези принципи и да ги приложи в живота си, за да постигне хармония, баланс и истинско духовно израстване. От тук нататък въпросът е как ще използваме това знание, ще го оставим просто като информация или ще го интегрираме в ежедневието си. Ще се радвам да прочета вашите коментари на тази интерпретация. Как я усещате? Бихте ли допълнили нещо? Благодаря ви за това, че споделяте работата ми. За мен това значи много. Моля, цъкнете един лайк и се абонирайте за канала, за да получавате достъп до още интересно авторско съдържание.